Здравейте всички, това е Саша от Android Gaming България и сме на Minecraft Multiplayer. Гелезо ли видях? Гелезо видях, деба. Къде сте вие? Добре. И веднага ще използвам това крафтинг табър. Но, направи си свой мак. Кимбар. Каса, не кимбар. Направи си свой мак. Добре, аре, някой ще дойде ли при мен? Искам да си... айде в гората. Първото искам да си взема желязото, второ, добре, Иване, ма не ми взимай каманака, че трябва да си направя пръчка. Да. Така, ама не ми чупиш гелезото, че ще стане на една путка и гелезото и ще изчезне, като путката на жената. Що не си смених името на Бобо? В голямо 20, дали се казваш Стив или Бобо, може ако искаш и Хуйчо да се казваш. Това би било извратено, но ако искаш може. Какво правиш? Защо ми се желязото? За кеф. Сад ли си, бе? Да, кокошки. Безплатна храна. Да, кучко. Добре, аре сега да отиваме към ледените неща, заради който сме на този свит. А свит е 66512. Има много ледени путки. Хуйове, също. Добре, много яки ледени неща, които приличат на мъжия полов член. Но пък са готини. И защо това е лагия толкова много? Добре, видях ви. Бесен лак. Чак само да си... What? Той ни трябва. Що няма? Да, пие мамата. Нищо си. Леле, бесен лак. Това мога да... Никой чак само да... Какво си направил? Променихте ме някои настройки и лагове. Защо? Това ще ти сложа. Аз съм Сашо. Еджи България. Android България. На Михол. Найс. Браво. И си ги взема. Какво? Защо имам крафтинг тейбъл? Си направил два. И я хвърлих един. А, не! Зомби! Да ме запали, ме. Що те пиш? Горка залага, ама Лезо. така става, като забравяш да Я треш виж, неща. има летещо гезо. Има Не го дарявай, взимай ти. Нищо тят николко да почне. Връщай си го взимай. При мен има без лак, тук научваме за слайд-шоу за Майнкрафт. Да, видях ги. О, бати, красивите ми. Нямаме достатъчно дърво. Много ледени дърво. Точно красивите репили. Такива неща. Пишки. Ти па я го води мене. Следваме на хоспитал ще играме. Бойка. Много пачка. Също ли след... Спрях ли? Да. Значи да. Да. Да, аз съм Blacksmith. Аз ковач. Красивички. Кът мен си красиви. Да ти пък си се за червено око си кръг. Не питайте заради кой е за червеното око. Аз искам да се нърв пълен с такова, с една стрелечка, която ти напълних с ни тежки неща. Ами пистолета да стреля... Бати съпъча. И сега ще има синка на ръката след много продължи. Еле без нова. Ето мен има някакъв бесен лак. Окей. Ама някакъв чичка лети тук. Тук е хубаво. Добре. Вау, това е лоша идея. Това да вюто беше лоша идея. Както и стрен дистънс. Добре, да вю. Не, дистънс много ще го намалим. Но да вюто много ще го сложим. Защо не го рендър дистънс? Това е малко да пите.
Особено като зареждам по 15 000 членка време. Не сега съвет, като направим машина. За да се спомощен телефон. Мене още доста, но при него замъж. Там ли си, бе? 128 железни голема, 120 нежни и общо взето от всичко стана. Да намериш някакъв ти. Виж, бе! Няма да те... Къде си? Добре, това видео не съм сигурен, най-вероятно ще отида. Така ще си държи ти къските, ще да падна тази подка. Сега си ми гелет, дай малко, май виждам. Не, мерих ей. Аз само виждам двама стилове и не знам коя под какоя. Аз съм го Ама виждам и само казвам, че не знам кой е. Май вече знам кой. Вау! Песен, вау! Аз съм един цвет. Вау, леле, кабаги! Не думай. Ще изядера в секунда, като снимаш. Гледай! Много хубаво. Уникат! Може снимай на мен хора. Не моя, ша! А не, ша. Аз не ме тапа. Не бе, че си ме! Само че първо да кача там. Ще кажи. Ей! И продукти не да ги вкарат. Не, няма. Така да ти свечи. Ще гледаме реклама на... Ще ми са. Добре, някой освен аз съм ли че не трябва да се разхожда. Ти взема... Чакай, Лаги. къде си? Къде си? Те вижда името. Чакай. Колче. Замръзнах на място. Добре. Някакъв друг лор. Да, я. Аре, излизам. Изчакай. Добре. Добре, отиваме на паца по раца. Това не е тук бич, влизане и да ми го... Добре, да отидеме на Mirror, да е най-world. Тук нищо не съм прав. Тук съм. Ти намирам дом с... Защо? Какво, защо? Тук сме пиено блато. Да, блато. Що се кръсово на моят телефон? И тук ми... Не. Аз не съм на телефон. Кошар. Тот кошар. Що мислиш на кучка кошар? Тот ми така. Какво бе? Какви животи имаш, бе? Лагна ти, защото пукна, кучко! Добре, свършваме с този запис, не мога повече. Чао.